И какво става, хора? Аз съм Ангел Гайдата и днес ще снимаме на Brawl Stars. Пуснах анкета в YouTube ми, моето канал, и всички искаха да играя. И ще изпълня вашето желание. Днес ще направим малък опенинг, мини опенинг, като за начало. Това ми е първият клип на Brawl Stars. Ако ви хареса видеото, абонирайте се и го лайкнете. И нека да започваме. Първо нека да видим какво има в шопа. Тук съм събрал и тези кутии. Не съм ги събрал, дали съм ги безплатно. Тук има доста скинове. И майко. 10 power-up. Нека да преминаваме към тези кутии. По-скоро подаръци. Първо тук да влизаме, имаме да отворим Hypercharge Legendary Star Drop. Нека бързо да отворим този подарък. Rare, Super Rare, 200 coins. Получаваме този player icon на Brawl Stars. И Legendary Star Drop. Да се наведи, да. Нека да видим какво ще се падне. Отваряме. И скин на Шейли, мисля, че това. Да. Скин на Paris Saint-Germain. Нека да си го сложа, защото после ще забравя. Имаме и Hypercharge. Hypercharge. Нека да видим на кой броли. На Тара. Добре. Не се е плака. Добре. И тук имаме два спрея. Ето ги. Добре, сега имаме и 3 подаръка на отвораме. Рая. Първия. Например, Рая 200. Добре. Супер Рая. И като цяло 200 кредита поне им се паднаха. Нов спрей. После ще играем също. И тук от трофи рода нямаме нищо, има 50 кредита. И сега тук от Brawl Pass съм събрал малко. Едва ли ще успея да го мина целия Brawl Pass, защото остават 4 дена. И едва ли ще успея. Добре. 10 дена. Ще влезам хубаво. С 300 Джонсън. 50. Добър. 1000 коинс. Добре. Супер. 100 кредита. Тук супер. Много нищо не се падна. 1000 точки. Добре. 1000 точки и съм с 4200 точки. Нека да видим. Аз съм събрал тук до третия бокс, едва ли ще успея до четвъртия, тъй като не знам точно кога ще се отварят тези боксове, но мисля, че като свърши сезона. Също така след 4 дена ще излезе нов евент или нещо такова. Пица. Нещо такова. Ще излезе нов евент. Нещо не съм играл. Ще излезе и това нещо. Арчът. След 4 дена. Нека да играме на Bot Drop. За първи път ще играя на този мап. И на този... Нека да играме с кой да играме.
Може с стил. Да отгледаме. Стил. Бот дроп. Да видим да първо път ще играя на този мод. Тук сме. Отгораме някакви като ботчета. Ботове се стават. Ага, значи сега събираме, като убиеме някой от тези ботове, ни дава като болчи и ние трябва да ги събираме. Разбрах. И сега тук пак ще се падне, ще се спане един бот, добре. Ето там отново. А сега имаме 3. О, той би Деймичкът се спални и умрях. Тук пускам един гадък. И събираме го едно болче. Тук този обаче... О, умрях. Добре. Обаче нашият Dynamite уби ботът. И аз може да ще взема да учим Едгара взе. И Едгара тук ще умре. Тук има едно роботче, който трябва да го убиме. Или те ще го убият, но напред да не умре. Имаме още 2 болчи да съберем и печелиме играта. Още едно болче, този робот трябва да го убиеме. Тук пускам един гаджет и по-скоро някой събра на болче, сме готови. Да, следващото е Едгар. Кликал съм купи. Нека да видим какви квестове имаме. Ще не става така. Квестове. Оба. Имаме квест с Мортис. Може да играем на Spirit Wars с Мортис. Да видим. За първи път ще играя на Spirit Wars. Тези, които са играли преди играта, си спомнят този мап и този мод. Сега малко по-различно са болчета, както преди. Аз като цяло играя от... мисля, че беше от 2019, в края на 2019 мисля, че беше. И може да съм нарека OG. Има някакви хора българи, които са играли от 2017, как е за играта, но аз тогава смисъл съм играл. И тук няма робота, но има някакви малки дебинки. Как цяло. Тук събирам 2 такива. Наш. Опа, тук има бомби. И тук има хиля. Няма. Дай тук. Добре, постигна се събрали доста болчета. А хората вече не са болчета. Добре, сега ние след повече се искам да убия ето това. Ние атакуваме. И аз сме в боя. И може би ще убиеме. Няма. Не, убихме. Добре. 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 Може... Не сме да. Без това да си изпълним някои квестове.
Ако някой не е разбрал, качвам сряда, събота и неделя. Може би този клип ще го кача събота. Нека да започваме. Оп. Добре, не умряхме. Нашият играч помогна. Добре, тук почнаме ето. Тук убиваме тези Сквики. Умря. Кого умря? Добре, са на 75% добре. Като за първо нападение сме добре. Тук убихме този. Да вземем това. Убиваме, може да убием караме. Сквик, не можахме. Тук се чакам за ето това. Успяхме. Добре, ние сме с 9, такива те са само с 2. Сега може да станем с 10, да. Вече ще станем с 11. Добре. 10 такива. Изпращаме. Не убиваме този път, може да нямам това толкова много време, ще не може да ги убиеме, да. Убихме ги. Вървим на този мод като цяло. Но още не играем, може да ще изпълним квеста за 15 бити. Нека на този клип да събереме 10 лайка. 10 лайка, ако събереме, просто ще бъде уникално. Вот тук ще прибудем малко бързо. О, тук ще умря. Но аз се набутах в мелето. Не. Тук този бит ми наточи. Но те имат едно такова и ние имаме едно. Аз ще помогна на нашето роботче, като цяло няма дълнич на него. Но като цяло нищо сме направили. Като този бит дали ще успеем да го убием? Не, може би точно не уби, да. Они те са с 5, но ние сме с 4, което е добре. Ние са 6. Този ви трябва просто да го убием. Не, прямо... О, добре. Оцеляхме. Ето тук трябва да го вземем това, добре. Взехме го, сега трябва да атакуваме. Аз се включвам тук в битката. Умрях. Не. Тук много ни наточват. Те са на 100%. Това не е добре. Има 2 егбита. Добре, тези неща тук трябва да събереме. Сега трябва да пуснем доста голяма атака, но сме все още с 3. 6 сме. По-скоро сме с 6. Баваме с 6 сега. Като съберем това ще стане със 7. Трябва да напомпим. Добре, повече сме. Добре, отдихаме, но не отгледам вниманието, може би. Аз сега тук ще седи да пазя, ако някой дойде. Но има 7 секунди, така че няма да победим. Край. Еми, просто не успяхме. Може да изиграем една игра на какво? На шоудаун с Мортис.
Айде на Duo, че не съм играл от много време на Duo Showdown. Очаквайте клип утре в неделята. Той може да сте